Браво, браво, супер! Да, нещо да работа. Когато си готов, когато сте готови, даваш палец. Дай да ни кажа дали сме добре така, така се... Така, аз съм пуснал лентата, така че... Така, вие сте с... добре. Когато кажете палец... Публиката, ви искам да пляскат. Добре, добре, добре. You get two for one.